С вас е Джилката 13. Ще играем в свят, който не знам, защото тук съм се заплел в една пещера. Да, това е My Road. Така няма да играем в тази. Джилката се казвам, да. Можем да е... Това е много гадно. Това е ужасно, направо не е много ужасно. Тът много се нерва, когато не мога да надолу, гледай. Гледай. Вижте, сами се уверете, че не може да се даде надолу. То може. Така, ще играем в този свят. Колкото ме разви, толкова много ме интересува. Това съм на Survival. Не знам кой свят съм влезал. Но това е мелния силна. Добре, дами и господа, в него ще играем, както такъв ми спадна. Това е. Така, сега само взема един меч. И ще хода да... Не знам кога пара. Айде трябва, ще трепа някой. Много искам да трепа се някой. Много яко. Гледай се. Така. Дами господа, сега ще играем. Слушам песен, извинете, по радиото. Така убихме едно прасе. Ако се чудите, ако сте на Android, ще чудите как да си изтеглите Minecraft, напишете в това. Изтеглете стара версия на Aptoide или както искате. Aptoide в Google. Първото Aptoide натискате и изтегляне. Горе ще ви се изтегля. Зависи, трябва да сте на такова. Трябва да сте на Android, не на буклук фон, на iPhone. Там нищо не тръгва. Така, да знаете, ако искате, влизате в Aptoide и теглите. Там надолу трябва да излизат няколко 0.14, там алфа билд 1 или оригиналната, най-новата. Така, тук пак ще убия едно прасе, защото някога пара много скучно в този свят. Махам се. Така много скучен това. Така да играя Hypixel, ама много такова не ми се играе. Така сега, така. Ще игра. Майрал, един Майрал. Аре, тук. Ще оцелявам. Тук ще оцелявам, ако се чуете какъв ми е скина. Сега ще ви го покажа. Казвам е, че на новата версия трябва да натиснете копчето в дясно за... виждам горичка. Там ще ида само да ви покажа какъв ми е скина. Да, направо точно ще го смена. Кой беше обаче? Да, нека. Май това трябваше да. Колко е гадно. Така сега трябва да бия някой. Това. Това пърс. То ще се забие в стената само. Когато имаме копаме дърво, ще направим крафтинг тейбъл. Не знам къде е Калян, за да го убим. Така. Снимам само в сървър, абонирайте се. Така. Да знаете, снимам сам. Другия ми клип беше първия клип, който да снимам на Майнкрафт. И мобилен работи, дами и господа, ако сте с Samsung. Така е. Дано да ви харесва клипа. В смисъл, той няма да е много продължителен. Това ще ми е първия клип, който е малък. В смисъл, абонирайте се за мен, ако искате. В смисъл, няма. И лайкнете го, ако искате. Така сега ще изработя няколко дърво. Доста дърво ще изработя, демек. Един крафтинг тейбъл. Няколко поръчки. Така. Нещо, кое най-много ма кефи.
Тя ще направя един меч. Today, I'm just a lovey the day. And you show, I'm just a lovey the day. Ето ми го скина. Най-накрая се разгадах. Така отиваме, копаме в някаква пещера, за да там поне да можем да направим къща. Аз съм много се изнервям там, когато приемам клипа и не мога нищо да направя. Това е много гадно. Аз сега комп мога да снимам, само че... О, овце. Ела ми тук моята. Много обичам, когато овцете сплинтат. Сега как спринт ще направя тази бялата. Глей как спринти, бе. Много яко спринти. Тя е тази кафялата, виж каква е яка. Много яка кафялата. Отивам да копам. Ще си направя лего. Така. Чай да не го щупа, ще трябва да направя кирка за всеки случай. Лопата е задължително. И една брада. Вземам си брадата, защото все пак за да копам по-бързо дърво, ще ми трябва брада. Ще копам в една пещера. I'm just a lovey the day. Така пак мога да снимем клип в този свят, само трябва малко да се развия, защото в момента гледате колко не съм развит. И аз не съм много голям. Just a lovey the day. Така има един много хубав човек, хакер. Казвах с Android хакер. Таковете го, абонирайте се за него. Той е много добър хакер, той е приятел. 7 клас е. Много готин. Така, като говоря за 7 клас, вече клип ще е 7 и нещо минути. И скоро ще го приключим, защото само е така да покупая малко, защото все пак аз като се развия малко пак ще влезна, ще направя клипче и ще го кача в интернет. Не в интернет, в YouTube. Това много ма кефи, слушайте. Това е много гадно. Мои приятели, как се смяха на това. Няма много голяма къща, най-много 9 минути нещо е клипа. В смисъл... Колко да стоим един-два крафтинг тейбъл бива. Така ще се развиеш, ще си направя миничка. Ще набера малко даймонд. Ако намеря, трябва да се поразровя малко някой епизод 2 с вас да търсим. В смисъл, вие ми помагате, когато правя серии. Сега да снимам само на тая граде, защото телефона ми е хубав, има памет. За разлика на някои хора. Гледайте се. Сега само да поставя картинка. Ами господа, това беше от мен. Абонирайте се, дайте почтителен лайк за този клип. Абонирайте се и за Android Hacker, за мен. Казвам се Джовани Андонов и чао!